Семейната среда е много важна част от развитието на човека. Когато детето живее в среда на любов, то израства изключително здраво. Ако детето живее в токсично семейство, вижда насилие, вижда агресия, разбира се, че то става агресивно. Вече какъв възрастен ще стане, какъв тинейджър ще стане, не можем да знаем, можем само да предположим. Зависи какви ментори ще срещне в живота си. Ако детето срещне добри ментори, ако детето срещне добри учители, е вероятно да стане добър възраст. Но не винаги учителите имат време да работят с това. За съжаление, там също са твърде ангажирани хората, също имат семейства, също имат проблеми, които ги възпрепятстват. И не винаги учителите могат да разпознаят проблема какъв е. Ние не очакваме това и от учители. Но бих искала да кажа, че ако детето живее в среда, в която има любов, среда, в която има внимание, среда, в която има обгрижване и го наблюдава, е по-вероятно това дете да се развие като личност. Елизабет Лукас казва следното: въпреки родителите си, децата порастват. Въпреки семейството и въпреки къде е детето, то пак ще порасне, то пак ще стане възрастен. Но е важно каква личност ще бъде.